Здравейте хора, днес ще играем Just. Ми хареса играта и да почваме. Хайде, хареса. Ето я, започва. Ще ви лича, чувате. Тук вече се чува по-много. Вече почваме. Не изискам почването, няма нищо. Значи, аз съм играл играта и съм... Така, почваме. Ла-ла-ла-ла-ла. Хитаме едно. Така сега ще ви обясня някои неща набързо и после ще играем. Значи Сем е мапа, е тук мапа. Сем е с М е за мапа, М е за името, F е за да може да душите и да види се още Z е за да спивате. Не да спиват. X е за да скачате. Така. Да видим друго. С WAS и D се движите. Ето. Разсядате. Не спите. Ще може да се видите. Ще видим. Ще не да ме върна. Вижте. Интересно. И така. Така тръгваме сега. Аз с това добро копчето се бяга или се намалява. Така. Сега да отидем в друг мап. Значи сега ще обясня само на първи мап. Гризли плейн. Това е... няма значение, сега ще обясня. Това е територията на женски или мъжки влад. Това е територия, дето може да правиш неща и има няколко територии на централния и на запад. Ето тръгваме. Като изпълня политически сигнали. Значи повечето с играта е даденото и тичането. Колът. Ето влязохме в този видеоция музика сте влезли. А на вас се появява друго. Така. Сега натискате, за да намерите миризмана друг Just, така да се каже. Така, ето така. Ще се виждате. Ето го, той призна също на мен. Hello, I'm looking for another. I just stay here. I can't wait. Ignore. Can't wait. Значи той ми казва на физика. Окей, казваш ли още как се говори. И се по-нататък да ви казвам неща. И много важни неща.
така се казва. И това е края на моя клип. Довиждане!